Здравейте отново. Продължаваме с най-важните новини от света на бизнеса и икономиката. Ще ги разберем от Краси Чешмеджиев. Здравей! Здравей на теб и здравей на нашите зрители. Да продължим темата от вчера за търговията между Европейския съюз и Китай през призмата на автомобилния сектор. Какво се случва с продажбата на китайски автомобили? Нека само доста бърз контекст за разговорът от вчера. Да, забелязахме, че спада износа на автомобили от гледна точка на премиум германски марки. Става въпрос за Мерцедес с 4%. Спад няма обаче при BMW. Въпреки това и двете компании отбелязват спад на своите продажби в Китай. Не така стоят нещата обаче с китайски автомобилния сектор и по-конкретно с електромобилите. Ако ми позволиш да направя една аналогия, в момента китайският електромобил прилича на самолет и на смартфон. Сега ще обясня защо. Десетилетия наред Европа и Съединените щати се конкурираха от гледна точка на авиационната индустрия. Знаем за Боинг, за Airbus и за всички случаи, когато една от двете страни в тази конкуренция е подавала молби и сигнали към Световната търговска асоциация, организация за неправомерно финансиране и субсидиране на този толкова важен сектор. Нещо такова видяхме месец по-рано, когато Европейската комисия започна разследване срещу Пекин от гледна точка на субсидии за секторът на електромобили. От друга гледна точка, законът за защита от инфлацията в Съединените щати, един доста спорен закон, който повдигне доста дискусии тук в Европа, всъщност ограничи и китайските електромобили на американският пазар. Въпреки това, данните, които виждаме от Китайската асоциация за леки автомобили, показва 91 000 автомобили, които са изнесени през месец септември, което е доста повече от предходният и с 104% повече от същия месец на миналата година. Доста забележителни данни, имайки предвид всичките мерки и всички търговски опити за защита на другите страни по света. А какви са данните за продажбата на луксозни стоки? Трябва да се поговорим отново за компанията Louis Vuitton Moet Hennessy. Знаем, че миналата година нейният собственик стана най-богатия човек в света. В момента не е той. Разбира се, това е едно доста ветровито място, ако ми позволяваш този шуговит израз. Това, което се случва, е, че имаше 3 години на почти безпрецедентен ръст от гледна точка на продажбите на цената на акциите на тази компания. Видяхме най-голямата и пазарна капитализация някога през април тази година. В момента виждаме едно доста интересно 3-месече. Има ръст в продажбите с 9%, но това изглежда доста малко на фона на предходните 6 месеца, т.е. на предходните 2-3 месеца, когато ръстът беше двоен. Забелязваме най-голям спад при алкохолните напитки, премиум марки вина, разбира се, по чапката на тази компания. Забелязваме също обаче и нещо друго. Стойностите на тази компания, вместо да радват инвеститорите със своите резултати, които бяха доста високи, доста дълго време, сякаш ги разклащат и това всъщност повлияе на цената на акциите. Как повлия на цената на акциите? Доста неприятно. Може би това и не може би. Всъщност това е най-големият дневен спад от 2 години насам в книжата на Louis Vuitton Moet Hennessy. Минус 8,5% за един ден. Това е всъщност доста значителна стойност. Да се върнем и в Европа и да погледнем към новините за инфлацията. Какви са те? Германците биха се зарадвали. Тяхната инфлация е спаднала на годишна база. Ако през август месец беше 6,1%, през септември 4,5%, бих казал доста навременни данни, имайки предвид безпрецедентно високите лихвени проценти, които виждаме в момента. И може би това ще повлияе на Европейската централна банка. Знаем, че виждаме все по-лоши и все по-негативни прогнози за икономиката на Стария континент и по-конкретно за икономиката на Германия. Може би това ще поохлади малко нещата и ще накара лихвите да не бъдат толкова високи толкова дълго време. Добре, след минути предстои твоята рубрика Бизнес. Кой е твоя гост днес? Ще ни гостува инженер Димитър Белялев от Amora Energy, една доста интересна компания, която дебутира на пазарът BIM миналата година, почти по-малко от една година от нейния дебют. Ще си говорим всъщност за фотоволтаичните централи, има ли компромисен вариант в енергетиката на България, така че всички страни, които са в нея, да бъдат заинтересовани и всъщност да бъдат и доволни. Ще гледаме след минути. Благодаря ти. Очаквайте Бизнес, Красимир Чешмеджиев, съвсем след малко, само в прайм тайм. Ето че отново е време за минутите по икономика на Евронюс България. Либерализацията на енергийния пазар за домакинствата е все по-близо, а това повдига редица въпроси като това каква ще бъде цената на тока, ще има ли по-голям интерес към ВЕИ мощности и имаме ли достатъчно нужни специалисти за тяхното изграждане. На всички тези въпроси ще потърсим отговори от нашия гост в студиото, инженер Димитър Белялев от Amora Energy AD. Здравейте и добре дошли. Здравейте на вас и на вашите зрители. Преди да отговорим на актуалните въпроси, нека поговорим всъщност за една почти годишнина. Мина почти една година, откакто компанията Amora Energy дебютира на пазарът BIM на българската фондова борса. Как изглежда компанията днес?
по-добре изглежда. Бизнесът върви нагоре. Цените на оборудването падат надолу, което също допълнително предразполага към увеличаване на нашите успехи. Да си поговорим за интересът към соларните мощности. Защо всъщност програмите, които са насочени към бизнеса и към домакинствата, някакси техният фокус пада именно към фотоволтаиците, какъвто и вашия сектор, в който прира вашата компания, а не към други мощности, например такива от ветрогенератори. И нека поговорим и за друго. Бизнесът или домакинствата имат по-голям интерес към такива мощности? Задавате доста поредица от интересни въпроси и на мене ми е чудно защо ние обръщаме внимание само на соларната енергетика. Непрекъсно се говори за ВЕИ и хората, като се каже ВЕИ, те си представят солар. Според мен държавата и ние като общество трябва да обърнем по-голямо внимание и на останалата палитра от най-различни ВЕИ-та, които да подпомогнат така, че да има по-евтина и по-стабилна електроенергия. Според мен това е така, защото е най-просто и бързо. Едно ВЕИ солар в рамките, като изключиме субективизма на присъединяване и така нататък, в рамките на 3-4 месеца вече работи. Докато при една вятърна централа този период е от 3 до 5 години, а при едно хидросъоръжение говорим за 5 години. Говоря от стартов процес, от точка 0 до пускане в експлоатация. И именно затова, тъй като парите са лесни, казано в кавички, за инвестиции в солар, всички са се насочили на там. Но това, въпреки че против бизнеса ни, бих казал, че не е особено правилно. Казвате, че не е особено правилно, а преди малко загатнахте за субективните фактори от гледна точка на административните трудности за пускане в експлоатация на една такава централа и нейното присъединяване към мрежата. Продължава ли това да бъде тема на дневен ред и днес? Ами, няма за сега работещо решение. Има приет закон, който би трябвало според тези, които са го приемали, предложението на правителството и така нататък, да облекчи този процес. Някъде заработи ще видиме. Аз честно казано се съмнявам, тъй като освен обективните пречки, доста често има и субективни такива. И това е, може би, по-големия проблем. Домакинствата или бизнесът? Кой има по-голям интерес? Можем ли да разграничим ясен пионер, който пръв е направил стъпката към фотоволтаиците? Категорично, ние ако искаме да гледаме стратегически на нещата, както вие, нали, започнахте тази тема, солари, вятъри и така нататък, трябва да гледаме на домакинствата. Те са крайните консуматори. Под домакинства разбираме и крайни клиенти, като промишлени предприятия. Това са най-добрия начин. Всички ВЕИ-та, солари, имат такива решения, между другото, и за вятър. Аз ще отворя една скоба. Ние паралелно с развитието на соларния бизнес, преди 2 или 3 години правихме и така някои опити и експерименти, да ги нарека, в вятъра. Говоря за малки и средни централи. Много е тежко от гледна точка на ценовата рамка. Нали? И второто, което утежнява, именно това, че много по-дълго. Солара идваш, слагаш много край. Докато при вятъра трябва обследване, по-сложен е процес. Но иначе ефективността от една вятърна централа е много по-добра от соларната. Тя работи 24 часа, тя работи с много по-голям капацитет годишен. Тя е много, колкото и странно да звучи, по-добре предвидима, отколкото една слънчева централа. Така че, според мен, да се върна на въпроса ви, ние трябва да концентрираме нашите усилия така, че тези, които потребяват електрическа енергия, да имат възможност да я добиват там, където всъщност им е необходимо. Ще си поговорим за домакинствата. Нека поговорим за една друга злободневна тема, бих казал, от гледна точка на ВЕИ мощностите. Има ли в България достатъчно специалисти? Знаем, че има такъв списък. Малко над 1000, може би, са всички общо, но някои от тях всъщност са преквалифицирани и участват в няколко различни ВЕИ списъци, обединени в едно. Така че въпросът ни е, има ли достатъчно специалисти в България за такова изграждане на такива мощности? Сравнително да. По принцип специалисти в България няма за нищо. Редовен проблем на бизнеса. Това е жесток проблем за всяко едно отношение, но мисля, че предизвикателствата, които ни очакват, има достатъчно хора. Има такива, които се върнаха от Западна Европа, има изградени, има такива, които могат да бъдат преквалифицирани.
Сега се очакват, шегувам се, разбира се, съкращения в енергетиката. Тези хора също могат да влезат. Нали, това е шега, да не тръгваме в тази плоскост, но хора има. Да поговорим сега за домакинствата, либерализация на енергийния пазар в близко бъдеще, не толкова далечно бъдеще, ако трябва да бъдем по-конкретни. Какво можем да очакваме за цената на тока за нас като битови потребители? Първо, хората изключително ги плашат с либерализацията на пазара. Либерализацията на пазара е нещо безкрайно добро. Няма регулиран пазар, който да е добър. Всеко нещо, което се регулира, най-вече от пазарата, държавата води до изкривяване на пазара. Пазара трябва да се либерализира, отдавна трябваше да се направи. Тогава излизат ясни цените, търсенето и предложението се срещат в една точка и ясно къде се намира тази точка. В момента не е така, поради изкривяването, поради регулацията. Ако държавата прецени, че цените са се дигнали до непоносимост за населението, то има други механизми, чрез дотиране на стоката, чрез лимити и така нататък, по които да компенсира тази голяма цена. Според мен обаче процесът ще бъде точно обратен, защото хората, когато видят графиката на производство и на цената на електрическата енергия, ще почнат да си правят съответните икономии и да си предвиждат своята графика на потребление. Ще ви върна малко назад във времето, когато по-назад вие сигурно не сте били роден, но имаше акумулиращи печки на времето, като целта им беше да акумулират топлинната енергия през нощта и да се ползват през деня. Сега, като че ли вървиме към обратния процес. Нали, това е такъв много прост технически пример, по който ние виждаме, че цената може да се изравнява. Така че либерализация, закъсняли сме. Поправете ме, ако греша, себестойността на мегават час, произведен от възобновяеми източници, е по-ниска от всички други източници. Означава ли това, че ако тръгваме към либерализация на пазара, всъщност можем да очакваме много повече ВЕИ проекти у нас? Ами, тук да кажем, зависи за как се смятат нещата, доближават се до ядрената енергетика в дългосрочен план и така нататък, но ние като държава не може да разчитаме само на един вид начин за производство на електрическа енергия. Ние трябва да бъдем достатъчно, имаме тези възможности и географски, и технологично и така нататък, да разполагаме с почти всички възможни такива методи. Имаме ядрена централа, имахме възможност да построим втора такава, имаме хидропотенциал, огромен хидропотенциал в България, част от който, за съжаление, сме на прага да го унищожиме. Имаме възможност за геотермална енергия. За геотермалната енергия се говори 2-3 пъти, спомена се днеска, утре, нали, и така нататък, нищо. Това е дълъг матч. Това трябва да се започне днеска, за да може след 7-8 години евентуално ти да пуснеш тази централа. Всички знаеме минералната. Нали, говоря така прости неща, за да ме разберат хората, но топла вода има навсякъде. В центъра на София изблика топла вода. Тази топла вода може да се превърне в една топлинна енергия и да се пестат огромни количества носен газ. Виждаме и държави, които не са чак толкова богати, колкото нас, именно на такива води, които използват тази енергия, но нека да поговорим и за енергийното бъдеще на България през контекста на именно минната индустрия и на тецовете. Има ли компромисен вариант, така че всички страни да бъдат доволни? Само в приказките има красив край. Истината е, че първо, ние с тези реформи сме доста закъснели. Второ, че в момента не правим реформи, би трябвало да действаме по-с размах. Аз споменах преди малко, България разполага с всичко, може би най-малко разполага с качествени въглища. Затова според мен трябва да се насочим възможно най-бързо към решаване на тези проблеми технологични, които седат пред нас, за да може така, че ВЕИ-тата, подчертавам, ВЕИ-та не са солари само. Говоря за вятър, говоря за геотермали, за хидро, да бъдат развити до такова ниво, че да могат да компенсират бъдещето затваряне на въглищните централи. Трябва да се ускори процеса с разширяването на ядрената ни мощност. И естествено, ние тук забравяме енергоспестяването като част от цялия този комплекс от мерки. И може би на последно место
По принцип, електрификацията е изключително важна за нас като държава. Всичко трябва да върви към електрификация. Всичко, което не е електрифицирано, е вносно. Това означава, че ние сме енергийно зависими от външни фактори. Утре става война в страна Хикс, цената на газта се дига. Утре става война в страна Y, нефта се дига. Е, не е ли по-добре това нещо да се произвежда в България? Тук слагаме точка на нашия разговор с пожелание да напредваме по всички възможни начини от гледна точка на енергийна диверсификация. При нас беше инженер Димитър Белялиев, а вие останете с програмата на Евронюс България.